Здравейте! Свидетели сме на изключителна динамика в съвременната геополитика, промяна в баланса на силите, поява на нови субекти, в това число и недържавни, които неминуемо ще доведат до необходимостта от адаптиране подхода на справяне с новите предизвикателства на съюзно ниво в НАТО и в Европейския съюз, на които България е членка, а също така и на национално ниво. За да говорим за тези процеси, днес и за началото им назад в миналото, в студиото е ОЗ генерал лейтенант Чавдар Червенков. Здравейте! Здравейте! За първи път сте гост в нашето студио. Надявам се да не е за последно. Добре дошъл. Да започнем. Когато се готвих за това предаване, се запознах с видимата част от вашата биография, която е страшно интересна. Може ли да споделите с нашите зрители това, което може да разкажете? Нищо особено няма в биографията ми. Роден съм в София през далечната 1941 година. 64-та година завърших първия висш випуск на ВНВУ, тогава Васил Левски в Търново. Специалност танкист техник, технически профил. 7 години послужих в почасти 24-та танкова бригада, Айтос и Бургас. След това в разнователно управление на генералния щаб. От 71-та година, междувременно 74-77 завърших нашата академия. От 78-та до 82-та бях военен аташе в Брюксел. От 72-84-та военна академия в Москва. След това отново на работа в управлението, заместник, началник, началник на отдел. 90-91-та година бях началник на инспекция разоръжаване. Тогава се подписа така договор за обикновените въоръжени сили, който предвиждаше съкращение на тежките въоръжения от двете страни на железната завеса. И от следващата година, 91 до 93, началник на тогава все още разузнавателно управление на генералния щаб. От края на 93-та до 99-та година посланник в Тунис. Политическо назначение. След това малко почивка от 2001-та, от 2003-та, впрочем, до към 2020-та работих в една неправителствена организация, Центъра за изследване на демокрацията. И така, до днес. Това е върха на айсберга, господин генерал. Да, вие, както виждаме, както разбираме, сте свидетел на страшно много събития от две епохи. Две политически епохи. Как беше за вас прехода, от лично за вас? Как го чувствахте вие? Трудно ли беше? Сбъдна... От студена война към демокрация? Сбъдна ми се онази китайска сентенция. Да живеете да в интересни времена. В интересни времена, да. Много интересни бяха. За началото на прехода може да се говори много. Тук може би трябва едно отделно предаване с повече време. Прехода в службите. Как вие в службите усещахте този преход? Как много, много зле го усещахме. Вие сте бил и министър. Значи имаше един период в началото, когато държавното ръководство не искаше да говори с нас. Ние съществувахме, получавахме си заплатите, ние си поставяхме задачите, изпълнявахме си ги и ние си ги отчитахме. Значи чак някъде в средата, лятото, юли-август на 92-та година, аз успях да контактувам вече директно и в Министерския съвет, и в парламента. След това стана ясно, че ние сме призвани да вършим една полезна за държавата работа и нещата потръгнаха. Но в началото беше много трудно. Събитията тогава, обстановката, която раздели хората, която още има отзвуци и до ден днешен, оказа много, изключително трудно беше за работа. Аз съм доволен, може би оценките, аз не бива, не искам да си давам аз оценка, но специално нашата служба, военното разузнаване, в основното беше съхранено и
както след това нещата показаха, то се развиваше и взе своето място в системата за сигурност на страната. Китайски работи. Трудно беше. Трудно беше. Добре, 2000... тази година празнуваме 20 години от влизането на България в НАТО. Тогава как беше за службите? Тези първоначалните идеи за влизане България в НАТО, как се приемаха тогава разузнаванията? Аз напуснах армията през 93-та година. Да? Много рано, още бяхме много далече. Водехме с Мони Паси спорове по програма Христо Ботев. Имаше едно военно предаване там, Звезда, мисля, че беше. Покойния Максим Минчев. Да. Беше един от водещите там. Бивше директор на... Да, на БТА. На БТА. Но мога да кажа, че членството в НАТО в перспектива нямаше алтернатива. Аз работих в един период, когато държавата беше... Ние бяхме сами. Няма Варшавски договор, няма нищо. Сам си. Имаше тогава едни приказки за неутралитет, което звучи смешно. Нали? Една държава като нашата, бедна, не може да бъде неутрална. И избора беше естествен. Аз само ще отворя една скоба. Като бяха военен аташе в Брюксел, сега не си помисля, че с тогавашния началник на тяхното разузнавателно управление, говорихме нещо по отношение на блоковете. НАТО, Варшавски договор, пък кой, защо така? И той ми каза следното. През Първата и Втората световна война, ние, Белгия, бяхме, си въобразявахме, че като сме неутрални, бурята ще ни подмине. И двата пъти жестоко се опарихме. Затова решихме, че трябва да се присъединим. И естественият избор за нас, за тях тогава, беше НАТО. Ето така, ние станахме членове на НАТО. Просто една малка страна не може да се прави на велика. При нас положението е сходно. Нямаше алтернатива, аз ви казвам. Значи, в един момент сам си за никъде. Минаха след това повече от 10 години, премина се през всички етапи предприсъединителни. И през 2004-та станахме член на НАТО. За съжаление, това е необходимо, но не е достатъчно условие, за да вдигнеш нивото на войската. Ние разчитахме, че нещо ще падне от небето. Нищо не падна, трябваше да си запретем ръкавите, да си модернизираме армията, както трябва, а не сега. Сега, 30 години, 20 години след като сме членове на НАТО и 30 и толкова години след прехода, ние още се вайкаме, че сме със старото съветско въоръжение и не знам какво си. Пропуснати бяха, мое лично мнение, едни златни години по време на Тройната коалиция, 2005-2009, когато всеки декември месец се чудеха правителствата как да похарчат 4-5 милиарда излишъци. Защо? Защо позволите вие това? И ги харчаха, не знам за какво. Те пари се изпаряваха. Тогава можеха да се решат два въпроса. Да се модернизира армията и да се построят магистралите. Не стана. След това... Не слушаха ли вашия глас? Не, никой не ни е питал. Имаше достатъчно критики по отношение на харченето на тези излишъци, но кой да чуе? Говоря за Тройната коалиция. Помислете си кои бяха в нея и как се харчаха парите тогава. За този период някои сега днеска отново мечтаят. Да. Такава чувство имам. В момента архитектурата на сигурност адекватна ли е на заплахите, на... трябва ли да се преосмисли ролята на структурите за сигурност? Ами, ние имаме всичко така необходимия минимум. Трябва да се създаде условия за работа на тези служби, да се оцени тяхното място, а не непрекъснато да се създават интриги и напрежения в тях. През 2015 година, след дълги настоявания и врънкане и мрънкане, се написаха законите за службите. До тогава те нямаха закони. Те висяха във въздуха. Например,
разузнавателното управление на генералния щаб, след това служба военна информация, когато аз го поех, основанието за неговото съществуване и неговата работа беше една малка червена, винено червена книжка с номер 00001, строго поверително, решение на пленума на Централния комитет на БКП за работа на военното разузнаване. Това беше основанието. И аз тръпнех при мисълта, че някой може да дойде и да ме попита, а вие на какво основание съществувате тук и работите? Добре, господин генерал, откъде идва това? Това носталгията по миналото ли е? Не е носталгия. Нежелание, значи, неглижиране на ситуацията към момента ли е? В началото е на прехода, според мен, основният проблем беше, че се получи едно разделяне. Вие сте бивши комунисти, гледайте си работата, ние сега ще се оправим, понеже ние всичко знаем. Имаше един политик тогава, който казваше така: ма на мен не ми трябва военно разузнаване. Аз си, като имам нужда от информация, си пускам CNN и си виждам каквото ми трябва. Е, какво да правиш при такава една ситуация? И то човек с важен пост. Тоест няма комуникация, не е имало комуникация между службите и политическата ръководство. Комуникацията се получи, когато започна да пари на запад у нас, когато в Югославия стана напрежението и започна войната. И тогава някой се усети, че абе, какво става там? Кой ще казва сега? Какво става там? Ами какво става? Ние бяхме взели мерки, това се разви с времето за моя голяма радост и удовлетворение от следващите началници. И когато в този критичен период военното разузнаване доставяше необходимата информация на ръководството. Тоест става въпрос за правителството на Иван Костов след 97 година, когато започнаха събитията там. Тогава вече там някой разбра за какво става дума. Обаче обстановката се успокои и пак се успахме. Тоест да, летаргията на този дълъг период на студената война, когато има двуполюсното само противостояние и... Вижте, значи, ако се отнася за обстановката и работа, аз още в началото казах, ние бяхме в по-благоприятно положение тогава, отколкото сега колегите в службите. Защото знаеш кой е противника и какво трябва да правиш, каква информация трябва да придобиваш. Когато противника изчезна, ми появиха се и дори призиви, че за какво са ни армия и за какво са ни служби, само харчат пари. Тази идилия продължи до 2001. След 11 септември нещата се промениха. Обаче ние вече почти бяхме изпуснали влак. След това изведнъж се усетихме, ама ние сме имали страхотни позиции в арабския свят. Къде са? Ами няма ги. Навакса ли се това време? Изгубеното 90-те години? Това е невъзможно. Аз не знам. Не съм в кухнята сега. Но ми се струва, че трудно ще навакса. Ами то няма... Примерно, не имахме хора, които говореха арабски свободно, като роден език. Те едно, че тук бяха завършили, имаше сериозна катедра в Софийския университет. След това тези хора бяха изпратени в университетите в Багдад, Дамаск, където на място още по 2-3 години учиха езика, освояваха обстановката, създаваха контакти, връзки, приятели и така нататък, с които след това да работиш. Ами много от техните студенти след това станаха министри, имаш позиции в тези. Всичко това нещо изчезна. И в тази ситуация в момента... Аз не знам. Надявам се, че нещо е направено, но много трудно, много лесно се разрушава нещо постигнато, но много трудно се възстановява. Трябват години, години, години. А бежанската криза продължава да чука на вратата ни. Не ни питат, да, не ни питат. Не се съображават с това въобще. Добре, в интернет пространството е достъпно от 2019 година едно решение на Министерски съвет за провеждане стратегически преглед на системата за сигурност и на стратегическия преглед на отбраната. Тези неща трябваше още преди 4 години да намерят своето решение. Да.
Да, на откриване на учебната година нашия министър Тагарев обеща, че това ще се случи. Да, чу. Закъсняваме ли малко, че това е приоритет да се случи в този един момент? Закъсняваме ли? Това не е чак толкова жизнено, но е важен момент, защото трябва да сложиш на масата проблемите, да ги подредиш, да си подредиш приоритетите, да ги остойностиш, ако трябва, и да кажеш, правиме първо, второ, трето, четвърто, пето и така. Това стана една такава модна мода стратегическите прегледи, обаче май се изпразних от съдържание. Аз си спомням първият стратегически преглед. Началник на генерална щаб беше покойният генерал Колев. Значи да е било някъде... Да, времето на правителството на Саксо-Бургоцки по това време. Подредиха се едни приоритети, но тогава останах впечатлен, че те се подредиха изкуствено, за да може там да се сключат едни сделки. Да се направи на малката търговийка, да вземе някоя комисионка и така. До това се сведе стратегическия преглед. От тогава се правиха опити, имаше призиви, говореше се, но не съм в течение да се е направило нещо сериозно. Тук никога не е късно да се направи този стратегически преглед. Особено пък ето сега с тези призиви и приказки за реформи, за не знам какво си службите. Още повече средата на сигурност в момента е... Ами тя се влушава все повече. Ето, тук преди да тръгна, пак слушах някакъв коментар. Пак едни прогнози за конфликти с Русия, близките 3-4 години, па не знам какво си, дори да близките 10. Европа била изпразнила складовете с боеприпаси. Трябва ли, немец казал, че ни трябват... Впрочем, на Rheinmetall, генералният менеджер, които са едни основни производители на въоръжение, че им трябва ли 10 години, за да напълнат складовете. Тоест да се стягаме, защото след 10 години Русия ще ни напада. И при тази обстановка да се разбутат службите, пък е направо престъпление. Добре, от какво става това на разбиране? Не се търси достатъчно експертизата ли на експертите от службите? Неглижира ли се тази експертиза? Еми, сега в политическото ръководство, който знае за какво става дума, той си търси службите и си получава необходимата информация. Но има хора, които много им е мерак да ги овладеят. Някой мисли, че като сложиш твой човек за началник на службата и че му нарежеш кого да послушва и ти ще си решиш въпроса в перспектива за твоето политическо положение. Това не е вярно. Службите трябва да бъдат максимално страни от политиката и на сянка и в тишина, далеч от прожекторите. Добре, предвид случващото се в процесите, които текат в разузнавателните общности в страните членки на НАТО, на ЕС, мислите ли, че трябва активно да се ангажира Комисията за контрол на специалните служби? Ако ще направите труда да така да прегледате пресата, новините в която е европейска страна от старите членки, така да се каже, и се измерима с нас. Белгия, Холандия, Дания, Португалия, па дори Франция да вземем. Ма няма да намерите това, което тук постоянно се спрегат служби, имена, проблеми. Не. Ако има проблеми, те се решават. Когато са много така... Някой много е нагазил, това се обявява публично, той си получава заслуженото наказание или там оставки, или каквото, както е прието там, и толкова. Мисля, че има вече разбиране. Очаквам да видя реализация. Значи, според мен не е правилно в парламента се служи да се занимава комисия, съставена от депутати. Едно, че в тази комисия, която е от там 10-15 човека, я има 2-3, които разбират за какво става дума, я не. В сериозните държави парламента си назначава комисии от експерти в съответните области,
които се занимават с контрола на службите. Примерно, подходящ модел е, към който така имам чувство, че така се проучва и има така известна ориентация, е във Франция и в Белгия. Има две комисии. Едната комисия се занимава с поверителни проблеми, които възникват. Другата е с такива с открит характер. Комисиите се състоят от членовете, се подбират по специален начин. Те трябва да отговарят на много стриктни условия. Едно от тях е, че не може да бъде по-млад от 35 години. Което означава, че този човек трябва да има практически опит поне 10 години да е работил в тази сфера. А в нашия закон, законите за службите, заместник директора трябва да има 5 години стаж. Добре, господин генерал. Аз съм много силно респектиран от тази ваша експертиза, която вие имате назад във времето. Процесите, както виждаме, вие ги следите. Идва ли някой при вас в лично качество от съвременните политици да се допита въз основа на вашия опит, да се посъветва? Не, вижте, не е необходимо никой да идва при мен. Нещата се промениха много. Аз говоря... Искат ли да извлекат полуката? Общи неща. Защото аз не знам какво става в кухнята. Това са си неща закрити. Аз не се бутам там, не ме интересува. Нямам достъп до класифицирана информация. И сега службите има достатъчно подготвени и разумни хора, които могат да кажат как да се направи. Къде нещата скърцат. Защото може би ще изпреваря въпроса, но дебата в края на миналата година за някой реформата, дълбоката реформа в службите, дълбоката в кавички, се заключава в да смениме началниците, да сложиме наши хора. Това ли е дълбоката реформа? Аз съм го поставил този въпрос в интервюта други, но, например, аз не съм чул комисията, тя така или иначе съществува, комисия за контрол на службите, да е привикала началниците да са седнали и да са обсъдили техните проблеми. Какви проблеми, какви трудности и как да им се помогне? Стигат ли ви бюджетите, ви момчета? Тук се говори, че сме изоставали технологично, че подготовката... Ами това става с пари. Да, сигурно сме изостанали с едно поколение. Ето, говорим вече за изкуствен интелект. Аз се надявам, че това не е така. Но ударението там трябва да се постави. А началниците лесно ще ги смениме. Има си закон, щом не отговаря на изискванията, бърше нарушение, ще си замине, разбира се. Добре, това е в България. Какви са тенденциите в регионален, глобален план в службите, според вас? Аз ви казах, безспорно ги наблюдават. Там не можем да разберем какво става. Да. Но тук очевидно никой не, така да се каже по-директно, никой не спи, защото да стана дума. Средата за сигурност се променя и става изключително несигурна и опасна. Просто няма време за подготовка. Трябва да си готов. Важно място в тази подготовка вземат службите, които трябва да се стабилизират, а не да се разконцентрират, да им се създават проблеми. Те трябва да се стабилизират, за да могат да вършат работа и да бъдат полезни на държавното ръководство. Добре, проблематиката е тежка, проблемите явно търпят някога във времето своето решение, но евентуално да поговорим за това как виждате бъдещето на тези служби, дъхлуването на този изкуствен интелект, за който е толкова модерно да се говори, новите разузнавателни средства, чисто технически, те ли са бъдещето на службите основно? Както го казвам винаги, когато говоря с разузнавач, човека или машината? И двете, защото не може да се разчита само на машината. Има неща, които само анализа, човешкия мозък може да свърши. Изкуственият интелект, цялата тази
техника, която навлезе в живота, може да помогне много, но над всичко това трябва да стои човек, подготвеният човек. Разбирам. С Министерство на външните работи как стоят отношенията на службите според вас? Аз сега не знам как стоят. Мога да ви кажа как стояха по времето на Стоян Ганев. Вие сте бил няма какво да се... И децата знаят, че Министерство на външните работи, на дипломацията е едно от прикритията за водене на разузнавателна дейност. Foreign Office, английското Министерство на външните работи, е едно голямо разузнавателно управление. Те не се срамуват от това, не го крият и го развиват. Ние се притесняваме да кажем, че там има законспирирани разузнавачи, които работят като дипломати. Какво лошо има в това? Тази възможност, предполагам, че се използва, не ме интересува, не знам, нали, това са такива неща, които не могат да се разгласяват. Но само би казал, че и на времето, когато наши представители работеха в Министерството, те бяха едни от най-добрите и дипломати, и специалисти. Надявам се, че всичко там е в ред. Ние още 92-а година, правителството на Филип Димитров, като прие правилника за работа на военното разузнаване, този въпрос там беше решен, в този правилник. Сега трябва да прочета една обява на Министерство на външните работи. За набиране на разузнавачи ли? Не, за набиране. Тук се касае за творчество, свързано с 20 годишната участването на влизане на България в НАТО. И след това ще ви задам провокиращ въпрос. Подгответе се да бъдете провокиран. Министерството на външните работи отправя покана за участие в открит конкурс за създаване на графичен символ, лого на националната програма с инициативи за отбелязване през 2024 година на 20-та годишнина от членството на България в НАТО. Предложенията трябва да бъдат авторски, оригинални, новаторски, разпознаваеми и асоциативни, като всеки кандидат може да участва в три проекта. Информация може да намерите на сайта на Външно министерство или на страницата на Информационен център на Министерство на отбраната ArmyMedia.bg. Така, какво бихте предложили? Как бихте визуализирали 20 годишната от влизането на България в Европа, в НАТО? Трабант, един трабант. Трабант 601. Защо? Не спомняте символа на риторичен НАТО. Въпрос ви задавам. Покойният Манфред Вьорнер беше возен тук при първото си посещение, който беше генерален секретар на НАТО тогава. Не, това за нашите по-млади зрители, които не помнят тези събития. О, нека поразровят малко историята, това е много интересен факт. Мисля, че един трабант ще бъде много чудесна асоциация. Благодаря ви за шегата, с която завършваме. Надявам се да бъде възприета положително. С цялото несериозно отношение към тази 20 годишнина. Много ви благодаря. Надявам се да има и следващ път. И аз ви благодаря за търпението и... За много неща имаме да си говорим. Да, просто в момента много се опитах максимално да обхвана вашата експертиза. По някакви въпроси само се докоснахме така до повърхността. Да, имаме може какво да се позадълбае. Стига да има кой да ги слуша тия работа. Нека да завършим, ако искате така. Един разузнавач, български вече покойник, беше издигнал девиза: повече разузнаване, повече сигурност. Сещате се така това. Това беше всичко от Щрихите за днес. Ако сте пропуснали част от предаването, посетете сайта ArmyMedia.bg. Останете с програмата на Военния телевизионен канал и лека вечер!